мое лице виждам един успял спортист, който успя в неговата състезателна кариера да постигне максимума. Бадминтона е доста трудна игра. Всеки си мисли, че това е федербал и е много лесно, но като цяло един състезател трябва да се е отдал изцяло на този спорт и да може да постигне това, за което е мечтал. Бадминтона започнах, още бяхме в четвърти клас и минаваха по училищата, събираха деца за различни видове спорт. Даже седмицата преди да се запиша за бадминтон имаше за цигулка. И моите родители твърдо отказаха, че няма да се свири на цигулка. И седмица след това аз казах, започвам да тренирам бадминтон. Даже никой в нас не знаеше какво е бадминтон. И аз казвам федербал. Елементарна игра федербал. Успоредно с бадминтон се записах и на волейбол, и на баскетбол. И реално първите 2-3 месеца ходех и на трите спорта. И най-вече треньорите, с които се работеше, те бяха причината да остана само на бадминтон. Треньора се казва Пейчо Христов от Стара Загора. След известно време самия клуб се разпадна, защото нямахме условията, нямахме собствена зала, нямаше средства. И всеки един от нас от клуба потърси, нали, възможността да отиде в друг клуб. И моя избор беше да се преместа в Пазарджик. И в Пазарджик бях една година и след това моето развитие продължи в Левски, София. Аз реално се откъснах от моите родители, бях още на 14 години, като заминах за София. В началото беше доста трудно, защото едно дете да се справя само в големия град. Треньорът Орлин Цветанов, тандема, който създадахме още от самото начало, имаше една доста така добра вяра в двамата и успяхме да покажем не само в България, но и на целия свят, че сме способни да постигаме високи резултати. Беше дълъг сервис, тя удря надолу, ти късо по диагонал. И след това веднага поправата назад много леко. Това е. И гониш. И тя гони всичко. Трябва да го имаш на мрежата. На мрежата, като си пуснала веднъж, втори път не пуска и дай назад. И за мен това беше пътя към успеха. Вярата най-вече, която аз имах към него. И най-вече професионализма, който той притежава, защото в България за мен са малко треньорите, които могат да научат един състезател да бъде всеки един ден в залата, да се товари максимално и да постигат някакъв резултат. На Олимпиадата в Атина беше едно много важно за мен състезание, може би защото и бях сравнително млада тогава. Първо голямо състезание на такъв форум. И атмосферата и това да си сред толкова български големи състезатели просто някакси ми поникнаха криле на тази олимпиада. И се опитвах да забравя за всичко и да дам максимума от себе си на самото състезание. Още от първата среща тогава играх с Тине Расмусен, шампионката на Дания, най-добрата европейка за момента, която пише азиатките. После играх с шампионката на Корея, също една много силна състезателка. И на четвърт финала срещнах шампионката на Китай. И за мен това беше един изключителен турнир. Атмосферата беше невероятна в залата. Това е един изключителен успех за мен, защото това е моят първи четвърт финал на голямо състезание и това е олимпиада. Като цяло петто място на Олимпийските игри си остава най-добрия резултат на Българска федерация бадминтон за момент.
всичките олимпиади, на които съм участвала, може да се вземе нещо позитивно, има нещо отрицателно във всяка една олимпиада. Все пак олимпиадата е форум, на който ти се бориш цяла една календарна година да се класираш и там взимат участие най-добрите състезатели на всяка една страна. Като цяло и трите олимпиади са важни. Нали, успеха ми на олимпийски игри в Атина, после в Пекин имах не много добър жребий, за да постигна същото постижение. И вече в Лондон просто самата груповата фаза беше доста по-различна и някакси не можахме да се свикна с самата мотивация за груповата фаза. Възхода в световната ранглиста беше последствие на годините труд и на състезанията, които бях изиграла първо в Европа. После почнахме да играем поредица от супер серии в Азия. В началото играех само единично, после започнах и жени двойки с рускинята. С нея също постигнахме едно доста прилично място. 2010-та бяхме на трето място в световна ранглиста жени двойки. И после изиграхме и едно европейско първенство с нея. Станахме сребърни медалистки на жени двойка. С Имуджин Баркен изиграхме също доста добри турнири. Стигнахме пак до медал на европейско първенство. Трето място спечелихме тогава с нея. Също спечелване на доста европейски турнири. И като цяло мога да кажа, че те двете за периода, в който играехме жени двойка, бяха едни от най-добрите жени за двойка за Европа. Просто имаше двойка, имаше синхрон. В принцип винаги ми е било много по-приятно да играя двойки, защото там се чувствах просто много по-спокойно, много по-разкрепостено и аз съм си знаела, че моята сила е на двойки, но дълго време в България не можех да намеря партньор за двойки и това беше принудата да я участвам на жени единично. Като цяло винаги двойката ми е доставала много по-голямо удоволствие. Сингъл е много по-тежка дисциплина и там много повече трябва да си подготвен. Има периоди, в които просто виждаш, че тялото ти изнемогва и трябва винаги да си на ръба на контузиите. И това може би беше и проблема с моите множество контузии постоянно. Европейските игри в Баку бяха едно също интересно състезание. Ние го наричахме малката олимпиада, но за мен си беше един турнир, в който показах пак, че мога да изиграя едни доста добри мачове, защото там бяхме пак на групова фаза, след това имахме елиминация и бяха доста оспорвани срещите. Здорово в центъра на корта с матч и това е достойния финал. Победа за Петя Неделчева. Това беше един от последните ми успехи, нали, на по-високо ниво, но като цяло самия турнир аз се чувствах много добре и знаех, че мога да спечеля медал. Бронзов медал, Петя Неделчева, България. Браво на Петя, бронзово отличие, пореден успех в нейната вече доста дълга кариера на 31 години. Чувства се нейното вълнение.
трудно е да си треньор, защото в момента имаш и доста излишна работа извън залата, като административни задължения. И се надявам в следващите няколко години просто да навлезна в тази материя и да няма разлика толкова голяма, която намирам в момента от състезател към треньор. Играй си долу веднага ракетка. Някак на синглчето на защитата, като лоското. Да се помага. Атмосферата в отбора е отлична, с всичките имаме добра комуникация. Доста е тежко, но се опитвам, нали, да намеря някакъв баланс. Синът ми, който вече не е малък, ходи на градина на 3 годинки, а сега вече цялото внимание е насочено върху бебенцето. И се надявам следващите няколко месеца вече всичко да е балансирано и да си върви работата както трябва.